Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Държавност, общество, сигурност. Сигурно и вие си мислите в тези зимни дни в каква държава живеем. От кого трябва да се пазим повече? От природата, от климата, от снега или от политиците, които ни управляват? За това ще си говорим днес. В каква държава живеем? Какви проблеми предстоят да решаваме? И изобщо поставили ли сме проблемите, които са важни за хората, в дневния ред на обществото. Добър ден и добре дошъл на генерал Стефан Янев. Добър ден. Зрителите ви познават, ама ще припомна. Един човек, освен с военно образование и кадрова служба в армията, работил в дирекции политика на отбраната в Министерство на отбраната, министър-председател, заместник министър-председател, министър на отбраната, военно аташе в Съединените щати, народен представител. Ако изброя и дирекциите, в които сте трупали стаж, един човек цял живот държавата го готвила за държавен служител. Полеко ли ви е сега, като се занимавате с политика, председател, разбира се, на партия Български възход? Нека да започнем от там, че един човек и държавата го готви, но и самия човек си определя малко или много пътя, по който върви. И професионален, и пътя, по който се изгражда като личност, като човек, който принадлежи на обществото и е готов да работи за това общество. Всеки има различен път. Въпросът е доколко е добронамерен и доколко всеки един от нас иска да допринася и за другите. Защото в крайна сметка всяка една личност, всеки един човек прави нещо преди всичко за себе си, за семейството си, за най-близките и разбира се за другите около него. За своите съграждани, за своите сънародници. Така че аз от гледна точка на опита, който съм научил, бих могъл да кажа следното, най-обобщено. Много е важно този опит да бъде осъзнат, да бъде, така да се каже, синтезиран и използван по най-добрия начин, от гледна точка на това, какво човек иска да прави. Когато човек иска да бъде полезен на обществото, той може да използва този опит по правилния начин. Още Никола Макиавели е определил, той първи се опитва да определи държавата като най-важния политически инструмент за управление на обществото. А ние сега сме си записали, че държавата е политически организирана общност, заемана създадена територия, имаща правителство и притежаваща вътрешен и външен суверенитет. Ако погледнем през това определение нашата държава. Има и правителство. Кандидати за министър-председатели много. От вчерашния ден и Делян Пеевски каза, номинирайте ме и ще управя държавата. Разбира се, защо не? Кандидати винаги има повече, отколкото... А Денков с неговата словоохотливост пък веднага му отговори, че като иска да спасява хората, да се качи на един снегорин и да отиде да рине сняг. Може би това е пътя през снегорина. Нали? Трябва да съществува в биографията на бъдещи министър-председател, че е управлявал и снегорин. Ако... Добре, ама това е ли е нивото на комуникация, не, на обществени внушения? Не. Това не е нивото на комуникация. И, за съжаление, това е един тон, който се поддържа от политическите партии в последните години. Тон на търсене на скандали, на остри реплики, съответно от едната или другата посока. И в крайна сметка тон, който създава една димна завеса, но политическия разговор за бъдещето на България, за днешния ден на България, го няма. Това, което интересува хората, това, което интересува нашите съграждани, е как те живеят в момента, как биха могли да развиват себе си като личности, своите деца,
своите внуци, така че България да бъде по-успешна, нашите общини, нашите села, нашите градове да бъдат по-добре устроени и ние да живеем по-добре. Разбира се, живеенето по-добре не минава през една идеалистична среда, където някой трябва да ни дава нещо. Ние трябва да си го изработим. Но за да си го изработим, работата на държавата, на правителството е да създава условия за достойно заплащане срещу достоен труд. Разбира се, живеем в отворена икономика, на свободно предприемачество. Това означава, че основната роля на държавата е да създава тези условия, така че бизнесът да може да се развива, да развива своите кадри, да дава именно тези възможности хората срещу достойно тяхно участие в трудовия процес да получават достойно заплащане. Вие описахте каузата на български възход. Повишено благосъстояние, развитие на технологии, технологичен напредък и подем на духа. Това е точно така, защото... Това е определението, което казах на професор Николай Генчев за Възраждането. Точно така. Но то продължава да си е валидно за всички общества. То си е валидно, защото е добре формулирано и в крайна сметка дава отправната точка на нашето обществено съществуване. Ние като хора как функционираме в общност, в общество. Ние функционираме на базата на общ морал, на общи ценности, на обща законова рамка, която сме приели всички ние като общество. И в това се състои духовното, моралното, ако щете и родовата памет, уважението към семейните ценности, откъдето се тръгва и се върви по пътя на прогреса, по пътя на развитието, включително с използването на новите технологии. Това е една, бих казал, прозаична формула, която трябва да търсим, защото без тези ценности, които са ни оставили нашите деди, ние няма как да вървим напред и да градим общество, което, за съжаление, нашите политици не ни очертават, не ни дават като визия, като, ако щете, като перспектива. Защото аз да ви задам един въпрос, защото може аз да не зная. Вие, примерно, знаете ли каква е визията за развитие на България в следващите 10 години? В следващите 15 години? Ние каква България искаме да имаме след 10 години? Каква България искаме да оставим на нашите деца и на нашите внуци? Не, такава стратегия нямаме. Ние нямаме стратегия до пълен мандат на 4 години. Нашите правителства се оказват еднодневки. Порових, понеже в един период сте оглавявали военна академия, колко се дава за фундаментални научни изследвания в... Айде, не се сравняваме с западноевропейските по-богати общества, източноевропейските страни. Значи България дава 10 милиона чрез фонд научни изследвания евро годишно при 7 милиона население. Сърбия дава 46 милиона за наука и фундаментални изследвания. Унгария дава 40 милиона. Чехите дават 52 милиона. Словакия дава 40 милиона, Полша дава 200 милиона. Разбира се, трябва да сравняваме с Чехия, Словакия, Унгария заради населението на страната. Ами, ако погледнем планирания бюджет, който влиза, имат договорка Борисов и Пеевски да бъде приет с прощаване на тези 20 лева, които трябва да се събират за преноса на газ. Тоест няма да се ги планират в приходите, защото иначе без тях няма да излезе бюджета. В него няма цели. В него няма икономически посоки. Сочи се някакъв ръст на 3,2. Европейската комисия ни дава 1,8 на икономиката. Счетоводно е нагласен баланс да излезем с 3% дефицит. Обаче една отварачка за консерви няма планирана вътре да се произведе.
един пирон, един завод, една инвестиция. Нищо. Просто бюджет на, как да го нарека, на оцеляването ли, на застоя ли, на опадъка ли, защото не го ли развиваме, природата постепенно зарива всичко и ликвидира. И страни, и нации, и народи. Ами, всъщност, това е правилният следващ въпрос след въпроса, който аз зададах, че ние като държава нямаме цел и посока, нямаме визия. Как искаме да се развиваме като държава? И отговора на вашия въпрос, до някъде вие го споменахте, че това е счетоводно нагласен бюджет. Счетоводно нагласения бюджет, освен отсъствието на политики или обща политика за развитие, говори за липса на визия, липса на реална представа от какво се нуждае държавата и как бихме могли да бъдем полезни за нейното развитие, за развитието на бизнеса, за развитието на науката, технологиите. Съгласен съм, че този бюджет за развитие, научно изследвания, както го споменахте, той е изключително нисък и така е от години. Съотносимо към държавния бюджет, този бюджет се изразява в някакви части от процента. Винаги е под 1% от последните поне 10-на години. Тоест, за култура, като държава, за култура 0,4. За културата понякога и повече. Макар че от гледна точка на съществуващата инфраструктура, ако погледнем научно-изследователските звена, институти, университети, БАН, и съществуването на културните институции, може би като инфраструктура са съотносими, като заети хора, като възможност за популяризиране на едното или другото. Но държавата с години има такова негативно отношение към науката. От друга гледна точка може да погледнем и целият този преход последните 30 години са всички експерименти, които бяха правени в българското образование. Освен че загубихме много позиции в образованието, които до някъде бяха и чисто български иновативни предложения, например така наречените техникуми, средното специално образование, което сега се изразява в едно дуално образование, което е, нали, един палиатив. Но през годините ние загубихме и фокуса. Фокусът не е личността, не е ученика. Фокусът е делегирания бюджет. Тоест, парите са основните движеща сила в българското образование. Оттам науката вече отиваме до степен на неглижиране с тези ниски показатели, които виждаме с години. И в крайна сметка може да си зададем въпроса, ако ние сами не влагаме средства, за да бъдем иновативни, за да бъдем в крак със съвременното развитие и на индустрия, и на технологии, и всичко останало, тогава естественият отговор на цялата тази парадигма е, че ние в момента имаме едно правителство, което гледа на България като стартъп. Държавата не е стартъп. Държавата си има своите функции, своите, ако щете, системи, които до голяма степен са инертни. Те не могат толкова бързо да се задвижат в голяма скорост, дори ако се излеят двойно и тройно повече пари, например, в тези бюджети за наука и развитие. Защото всяко едно от тези действия, то е свързано с създаването на подходяща среда. Дали с технологии, дали с хора, които да са взаимосвързани и да работят заедно, няма значение, но всичко това иска време и не може да стане с магическа пръчка. Така че параметрите, които залагаме в бюджета сега, те са определящи от гледна точка на бъдещето развитие в следващи 2-3-5 години. И когато тези параметри са толкова, да кажем, обрани, счетоводно подредени, но всъщност те не даващи перспектива къде и как развиваме държавата си, тогава може да си зададем и следващия въпрос. Ако този бюджет счетоводно в момента отговаря на необходимостта да се тегли еди какъв си заем, този заем къде отива? Дали по сегашните състояние на бюджета, който виждаме, дали за социални плащания или за развитие? Очевидно не е за развитие, т.е. ние влизаме в една дългова спирала,
която в момента гасим пожара със социалните плащания, но следващите поколения трябва да вече да се грижат с по-голяма интензивност тези плащания да ги покрият. Някой беше сметнал, че за следващи 3 години с тези темпове на получаване на кредити и взимане на кредити, за да кърпим бюджета, внуците ни, всяко от внучетата по 35 000 евро ще има да връща. Нормално е да има такива сметки. И до голяма степен те се оправдават и, за съжаление, това е тенденция, която се налага. Тоест, хората, които поддържат това мнозинство в Народното събрание, които поддържат правителството, самото правителство, не е достатъчно отговорно към българските граждани. Не е достатъчно честно да им каже, ние сега взимаме и ние заеме, но тези заеми ще бъдат вложени в развитие на тези отрасли от индустрията, ще създадат работни места, ще създадат брутен вътрешен продукт, който всички ще го усетим по-добре по джобовици. Това в момента не го виждаме в този бюджет. Виждаме, за съжаление, и други неща. За 20 лева мисля, че може да го коментираме след малко, но да кажем и за тази иновативна мисъл да продадем част от държавната земя, за да покрием дупка в бюджета. Нека така съставителите... Държавния поземлен фонд. Точно така. Държавния поземлен фонд. Нека съставителите на тази брилянтна идея все пак да се справят с Конституцията, където се казва при какви условия и как се продава държавна земя. Защото мисля, че това е противоконституционно предложение. А 20 лева за така наречената газова такса, нали, това имате предвид, да. Това е един хубав капан, който самото мнозинство в парламента си го заложи, че го и гласува като закон. И сега се питам как ще опростят задължението до края на тази година, защото очевидно, че разбраха по трудния начин тези средства са несъбираеми. В крайна сметка те така и не обясниха на себе си каква е тази такса, която е нова и я предоставяш на някого и искаш пари срещу нея. Който има договор и дългосрочно. Който има договор дългосрочно и според този договор не би трябвало да се притеснява. Не. Предполагам, че не се и притеснява този, който има договор. И от тук нататък, ако вече публичното говорене казва, че за следващата година ние няма да слагаме бюджета, големият въпрос е какво ще правим с тази годишните задължения. Защото опасността да се, да кажа, декапитализира едно държавно дружество, отново стои на базата на този новоприет закон. Ами казва, че това дружество, което експлоатира преноса и което участва и в строителството на газопровода, около 200 милиона имало задължения. Вероятно е така. Но това е държавно дружество. А другата хитрина ли или слабоумие, бих го нарекал, да заложат в бюджета конфискуването на 100% дивиденти от държавните предприятия. Това е... обричат ги на... Това не е хитрина. Това е безумие. Другата дума бих използвал. Затова, защото на практика, говорейки за развитие, така гарантираш неразвитие на тези дружества. Тоест, дали тайната цел е тяхната бъдеща декапитализация, тяхния бъдещ фалит, това не бих се наел да го кажа на този етап, но постъпвайки така с тези дружества, отнемайки дивидента им, означава, че ти ги обричаш на неразвитие, най-мяко казвам. Ама това е един скрит дълг, вътрешен дълг, тъй като за да могат да се развиват и в енергетиката дружествата, и БДЖ, и така нататък, им трябват пари за инвестиции. Те ще вземат заеми. Така. И те няма да върват към И те са държавно гарантирани заеми. А направо ще отидат към открит дълг. И тази спирала дългова ще се завърти или ще се задълбочи още повече. Заговорихте за образованието и дефицитите в образованието. Там има един обаче огромен дефицит, който е причина, според мен, и за разделението в обществото ни, и за невъзможността да постигаме консенсус по националните интереси на страната. Липсата на тумичката възпитание в образователния процес. Няма го в програмите, няма го в училищните дейности, няма го, преди да влезем в студиото ми, казахте в една такава зима, как сте се явявали на изпит в Шумен, в военното училище, да тичате на стадиона.
с вълнени чорапи върху гуменките. Да, защото беше бедствено положение. Няма я казармата, която изграждаше характери, учеше хората на справяне, взаимопомощ, солидарност и общуване. Вместо това, двама деляновци, те имената им такива, да делят, непрекъсто делят нещо. Единият каза, че 5 милиона от Лукойл се търкалят по улицата и въпросът е кой ще ги вземе и кой ще ги получава. Май се разбраха, събраха се, договориха се, разделиха ги тези 5 милиона на Лукойл. Само, че така, поставянето на Лукойл в затруднено положение, следваща глупост, понеже говорим за глупостите от правителството, които се вършат, а парламента преглася, отказа от дерогацията. Европа ни дава някакво предимство и ние сами се отказваме от него. Отказваме се, за да натоварим хората с по-високи цени на горивата. Или пък искаме да понижим цената на Лукойл, за да може някой да я купи. Ами всичко това, за което си говорим, е така пореден признак на политическата шизофрения, която властва напоследък в нашия дневен ред. Защото говорим едно, правим друго. И за съжаление, в политическото говорене се издава едно непознаване на ситуацията, неинформираност относно как функционират големите корпорации. Да вземем за пример Лукойл. Дали Лукойл е руска, американска, китайска или канадска, няма значение. Но това е голяма кооперация с корпорация с много възможности и те не са само в България. Това е корпорация, която има много подразделения в Европа, в Америка и на други места по света. И ние, ако си мислим, че тук в нашия вътрешен български двор ще създадем такива условия, че да принудим тази корпорация да промени начина си на правене на бизнес, аз се съмнявам, че сме достатъчно подготвени и знаем как функционира този свят. Защото този свят функционира по правила, които са международно приети, и в рамките на тези правила се случват някакви неща. Друг е въпросът с така наречената дерогация. Да, България много искаше тази дерогация, извоюва я пред европейските чиновници и в един момент се отказваме сами от нея, защото видите ли, лошия Путин, който си става и си ляга как само да направи някаква белява България, щела да прибере едни пари. Дали е така, не знам. Въпросът е, че когато се взимат такива решения, когато се води този политически разговор, ако той наистина е посветен на благосъстоянието на българските граждани, няма да се търсят такива обвинения, такъв тип скандални, ако щете, и решения, които може би ще застрашат интересите на българските граждани. Защото на българина най-важното за него е не дали има дерогация или няма, не дали Лукойл е и чия собственост е, а за него най-важно е каква е цената на бензиноколонката. Това е най-важното. Не само от гледна точка на всеки един български гражданин, но от гледна точка на икономиката. Защото е азбучна истина, че когато горивата са скъпи, съответно транспорта, съответно дуркания потребител, инфлационните индекси се дигат. Така че това е основният въпрос, как се защитават интереса на българските граждани, а не кой, защо и как по-гласовито говори срещу дали е руска или чужда собственост, няма никакво значение. Казахте интереса на българските граждани. За какво беше лакмус протеста на футболните запалянковци? Не все ли изрази чрез него недоволство от начина на живот, на взимането на решение? Един футболен съюз се оправда с Европа да затвори стадиона за националния отбор. Службите не можаха да предвидят, че има провокатори, които се явяват на всеки един протест, да ги неутрализират. И сега отново парламента ще се занимава с несвойствена дейност, гласува си комисия за разследване на
Министерството на вътрешните работи. И какво ще направи тази комисия? Абсолютно ще иска нещо. Справки от Министерството на вътрешните работи, ще ползва инспектората на Министерството, за да направи един доклад накрая. Изобщо, това управление на държавата, предишната комисия, която съставиха, бяха по един доклад на Европейския съюз, че са лоши условията в психиатричните клиники. И направиха комисия на парламента да разследва поддържането и осигуряването на живота на психоболните. При това имаме държавни органи и организации, които това им е задачата, затова получават субсидиране от бюджета. Преди това за имунитетите и така нататък. За каквото се сетим в парламента се правят комисии, освен някакъв бонус към членовете на тези комисии. А преди това за сигурността на машините. Пак една такава комисия, дето не позволи една машина да бъде тествана предварително. Всичко това хората го виждат обезверени в съотношение. Социолозите казват 72% срещу 28%. 72% нямат доверие на управлението на страната. Но точно това обезверява хората. Защото, ще го кажа на шега, в случая парламент се занимава с един, да го кажем така, безсмислен труд с тези комисии. Защото ако се върнем на футболния матч, инцидента с протестите около него, много неща се изприказваха, но като че ли никой не задава въпрос откъде тръгна проблема. Да, наистина футболния съюз е независим. Държавата няма отношение към неговата дейност, но държавата с нейните функции нещо е свършила по тази комуникация между футболния съюз, FIFA, UEFA и там каквото се е случило. И ако се питаме дали ако матчът беше отворен и публиката беше на стадиона, щеше да се случи същото, това е големия въпрос. Дали имаме представа настроенията в обществото, настроенията в тези футболни фенове по отношение на качеството на българския футбол, начина по който се управлява, са добре разбрани и премерени. Защото ние се наслушахме и нагледахме, включително и с тази комисия в парламента, как търсим само единствено вината в органите на реда. Само, че нека да кажем следното. Това е българската полиция, която е на българската държава. Ако ние сме критични към тези хора и ги обесърчаваме да си вършат работата, утре как ще искаме съдействие, когато имаме проблем? Много е лесно да се сочи с прът и да се казва, те са злоупотребили с силата си, по начина по който са реагирали и така нататък. Но всеки един от тези, който обвинява и сочи с пръст полицаите, предполагам, че не е бил на първа линия, когато срещу тях летят камъни, дървета, метални предмети и всичко останало. Полицаите са хора. Аз не толерирам насилието по нито един начин. Но когато полицията си върши работата, нека да кажем така. Не случайно споменах, че полицията, органите на реда, те принадлежат на държавата. Държавата, понеже почнахме в началото разговора с държавата, държавата ги създава, екипира, оборудва, тренира, за да извършват определени дейности по обществения ред, неговото опазване и други такива, които са в цялата тази обща среда на сигурност, в която искаме да живеем като общество. Когато в това общество има едни хора, дали са подбудени, дали са подготвени, дали са насърчени да ходят да си изливат гнева по такъв начин, включително и с влизане в остри сблъсъци, това е един разговор, който трябва да се проведе и парламента да се занимава и с това, а не само да разследва кой полицай какво е направил. Защото в последните дни, когато беше тази полемика, колко лошо там, какви неща се случвали с насилието, повечето от сигналите се позоваваха на едни кратки кадри от 20-30 секунди максимум какво се случва. Но вие работите в телевизия и знаете, че ако той кадър е
една минута, пет минути и се види предисторията на това какво се случва, вероятно всеки един от нас би имал различен прочит. Пак ви казвам, не поддържам насилието по никакъв начин. Не искам да излезе така, че говорим, че е хубаво да има насилие и да се бием всеки ден по улицата. Но искам да кажа, че когато държавата се занимава с такъв проблем, тя трябва държавнически да гледа и тези хора, които са представители на държавата с униформата, да бъдат надлежно защитени от своите народни представители, от гледна точка на това да си изпълняват техните задължения в рамките на закона, разбира се. Народните когато има прекрачване на закона, има друг ред. Започнаха да спорят, чие е министър на вътрешните работи. Министър-председателя каза, няма да му искам оставката, защото той тръгна в правилната посока. След три дни каза, не, вече не върви в правилната посока, да ми напиши два доклада за еди какво си. Изобщо отношенията в изпълнителната власт, друг министър на електронното правителство или електронизацията, дигитализацията, ходи с охрана и децата му с охрана, защото е заплашван от партийния си лидер, че ще му се случи нещо, защото отказал да потвърди някаква корупционна сделка. И всичко това се знае. За всичко това хората и говорим за доверие. Какво доверие? Към кого? Министър-председателя в този проект Ние сме Европа. Ние сме Европа в Страсбург. Дума не каза за това, с което започнахме. За посоките на страната. За целите. За това, от какво имаме ние нужда. Аз имам чувство, че той не прави разлика и между Европейски съюз и НАТО. Напълно е възможно. Но накратко бих казал, че това е поредният министър-председател, който е объркан. Объркан от гледна точка на това, че си мисли през призмата мой, твой, чужд, нечий. Който да е министър, е министър на Република България. Той е министър на всички български граждани и е избран от Народното събрание да бъде такъв. Не да чака някой да му казва как да си върши работата, а да я върши съобразно клетвата, която е дал, да бъде неговата дейност в интерес на всички български граждани, да бъде неговата дейност в рамките на закона и в интерес на развитието на България, за това, което отговаря. А наистина тези странности, че има министри, които са с охрана и децата им са с охрана и всичко останало, то изглежда, че дейността, работата в Министерския съвет вече е близко до някаква криминална хроника. Не мога да преценя какво се случва, но сюжетът не е никак добър и ласкав, защото така не се прави. Отварям бюджета, който предстои да разглежда Народното събрание. Първо, в него няма тези средства, които бяха гласувани. Те са от някъде намерени за американските бронирани машини, които купуваме, за вторите 8 самолета, които продължават да са на хартия и са обещавани от до 28-ма година да се издължат американците към България. Да ви попитам, при толкова много участие и бих казал жертви, които прави страната ни във връзка с войната в Украйна, как не се случи да получим някакъв бонус, някакво поощрение, някакво въоръжение от нашите съюзници? Строим им база край Ямбол за 15 000 души капацитет. Приехме да станем склад на въоръжение в Югоизточния фронт на НАТО. Даваме цялото си Черноморие като така военизиране и възможност за действие на НАТО. Защо не ни ли вярват достатъчно съюзниците? Че нищичко. Митя Словакия, Чехия постигнаха по-добри цени за военно оборудване, отколкото ние. Факт е, че Словакия и Чехия постигнаха определени така, и цени, и бартери, и всичко останало. А ние не направихме нищо. Въпреки, че в 48-то събрание, Народно събрание, когато беше гласувано това решение за отпускане на една помощ, тогава беше символична.
Ние като партия Български възход, тогава коалиция Български възход, подкрепихме това решение, защото видяхме, че има достатъчно широка подкрепа това решение, но ние го подкрепихме с условието, че в него вписахме именно това допълнение, че тази помощ да се отпуска при условие, че се преговаря, разговаря и се търси възможност за компенсиране на това, което се дава, да влезе в българската армия. Нищо от това не се случи. Напротив, българската армия даже доброволно намери за необходимото да обновява своя запас от боеприпаси, точно през миналата година или в началото на тази година, за да сме сигурни, че и следващи 5-10 години трябва да попълваме нашите собствени запаси от боеприпаси, като нива на запасяване. Всичко това е така и то не става толкова лесно и с щракане на пръсти, но за да се случи, трябва на първо място да има желание. Очевидно е, че през цялото това време не е имало желание в ръководството на Министерството на отбраната или където и да е било другаде. И само с декларации не става, защото истината е, че всяка държава се грижи сама за своята отбранителна способност, за своя отбранителен потенциал. И подаръци, ако чакаме някой да ни даде, по-скоро да не ги чакаме. И виждам в бюджета записани едни средства, които се прибавят към средствата, които сме дали за самолетите и за бронираната техника авансово на Съединените щати. Безлихвено прелети финансираме незнайно кого и коя банка или коя организация в щатите. 174 милиона съпътстващи разходи за придобиване на новия тип боен самолет. ДДС, мита и други разходи, свързани с изпълнението на международните договори. 82 милиона за придобиване на нов тип боен самолет, втори етап, включително за транспорт, ДДС и мита. 161 милиона за придобиване на многофункционален патрулен кораб. 546 милиона за основна бойна техника. Май само това е свързано с изграждане и поддържането на армията ни. Това са така наречените капиталови разходи. Другото, което е свързано с поддръжка на армията, е частта, която е за текущи разходи, разходите за учение, за функциониране на въоръжените сили и всичко останало. Така че добрата новина в този бюджет е, че за първи път минаваме така онзи прак от 2%. Тоест процентите като разходи, обемът от пари, които са посветени на въоръжените сили, не е малък. Но в същото време важният въпрос е защо се харчат тези пари. Част от тези цифри, които посочихте, съпътстващи разходи и разходи по ДДС и транспорти и то комплектоване, те са предвидени и са част от онези големите договори, когато са сключвани още преди 2-3 години. Защото те са комплексни договори и съдържат различни етапи. Част от това оборудване, което примерно е за наземното оборудване, което ще обслужва този самолет. Давам произволен принцип, пример, не цитирам тези цифри. Това наземно оборудване, ако вече е произведено и 24-та година ще се транспортира, това са тези разходи за плащането на митата, транспортните разходи и за неговото съответно транспортиране до България. Така че има такива разходи. Има и други разходи по проекти, които вече са в ход. Това, което споменахте за корабите, те са в строеж. Така че нещата върват и от гледна точка на модернизацията на българската армия. Това е добре, но от друга страна въпросът е дали е достатъчно. Защото самата модернизация не е просто да се заменят платформите, да се купят нови платформи, а самата модернизация, самите бойни способности вече на въоръжените сили са, когато тези платформи са освоени от военнослужащите, те могат да работят с тях в съответната среда, която е необходима, съвместно с другите видови въоръжени сили и да бъдат използвани. Тогава вече говорим за истински способности. Очаквате ли изненади при промяната на Конституцията в последния момент да вкарат нещо? На 6 и на 16, за 8 декември и за 16 декември всичко щело да бъде готово. Конституционалистите не знаят какво ще бъде готово. Точно това е въпросът, че едни хора сменят Конституцията с някакъв пламък в очите
И даже те ни обясняват точно какво сменят и как, как това ще доведе до по-добро функциониране на това, което наричаме в българската политология, се нарича разделение на властите. Аз го наричам като взаимозависимост на властите или, или взаимното функциониране на властите. Така че тези неща, които се казва, че като промениме 2-3 члена в Конституцията и изведнъж съдебната система ще заработи по един нов принцип и всичко ще помети масло, аз лично се съмнявам, че точно така става с едно штракване на пръстите. И много ме притеснява това, когато даден представител на политическа сила или министър, или който да коментира тези промени в Конституцията, казва: ами ние ги отчетахме препоръките на Венецианската комисия. Да, съгласен съм, че тези препоръки са важни, но тези препоръки са на едни хора, които отстрани гледат на процесите в нашата държава. Те не живеят в нашата държава. Ние като българи, ако не знаем какво искаме от себе си и решаваме, че на всеки 2-3 или 20 години ще си променяме Конституцията, малко този дневен ред на обществото започва да куца и оттам се връщаме на това общо недоверие на българските граждани в политическия процес, респективно в политиците. И ако искаме някой да му кажем: бе, ти сега защо не гласуваш? И той може да зададе контравъпроса: вие не знаете какво правите, искате аз да гласувам. Благодаря, генерал Янев. Разговаряхме, уважаеми зрители, с генерал Янев, председател на политическа партия Български възход, за това как функционира държавата, кои са нейните дефицити, защо липсата на доверие я обрича на застой. Ще го попитам да ми отговориш една дума. Готвите ли се за избори? Винаги се готвим за избори. Благодаря и аз за поканата. Поне и не избори ще има следващата година. Те ще са показателни. Аз за финал цитирам, този път си избрах нещо от Петко Рачев Славейков. Поет, публицист, общественик, 1890 година го казал. Та той казва: аз едно знам, едно признавам и изповядвам, че всичко, което се прави за народа без народа, не е праведно, не е законно. Айде огледайте се, уважаеми зрители, колко от нещата, които вършат управляващите в името на народа, са незаконни и неправедни. До нови срещи!